Да. Забравих да ви кажа какво всъщност стана в крайна сметка. В крайна сметка аз възложих на Бога багажа, който се загуби и замина за Лос-Анджелес. И казах си: Господи, ми ти изпращаш ангелите, те ще го докарат оттам. Те ще го докарат багажа от Лос-Анджелес. Възложих го, споделих на брат Георги на летището, отидохме, написахме една такова, нали, че багажа е изчезнал. И отидох да спа спокойно. На другия ден трябваше да пътувам за Лас Вегас. Отидох на летището. Багажа още не се знаеше къде и какво става с него. Нищо не се знаеше. Отидох на лентата, значи, и си го намерих. Беше пристигнал с някакъв полет. И благодаря на Бога, деца вика, служителите не можаха го намерят, ама аз си го намерих. Отидох, познах си го куфара, Господ ми го даде. И към слава на Бога, това беше победа. Без безпокойство, със спокойствие, със сигурност в Бога. Защо трябваше да се притеснявам? Като Бог има грижата, не само, че Господ го направи, но го направи с мир и ме научи на един урок. И не само мен ме научи, ами сега и вас ви уча. Не кой знае какво, обаче ние всеки ден имаме някакви ситуации, в които трябва да упражним вярата си. И аз затова ви казвам, упражнявайте вярата в малките неща и ще видите как ще почнат да идват големите неща. Слава да бъде на Бога! Ето така, че всичко се нареди. Аз забравих на поучението да кажа, че накрая Господ ми го даде багажа. Сега аз искам да ви кажа и нещо друго, защото в крайна сметка, каквото и да стане, пак уповаваме на Бога. Да. Например, когато човек е болен, ако си болен човек и почваш: Господ, че ме изцели, в неговите рани съм изцелен и така нататък. Облегни се на Бога. Повярвай. Аз искам да ви кажа едно нещо. Вчера Бог ми говори за едно нещо, че трябва повече да се концентрирам. Виждам, че ме води в изцелително служение. Трябва повече да се концентрирам в това да търся и да получавам по въпроса за изцелението. За силата на Святия Дух да изцелява, за Словото Божие, което изцелява, и за вярата, чрез която получаваме изцеление. Като казвам изцеление, включвам и освобождението вътре. Защото виждам, че това е една много голяма нужда навсякъде по света и чувствам призив от Бога в тази посока. Вярвам, че тепърва Бог ще започне да върши по-мощни и по-силни неща в тази посока, така че да виждаме очите на слепите да проглеждат, нали, ушите на глухите, парализираните да ходят и така нататък, и така нататък, и даже мъртви да възкръсват. Но за да може тия неща да станат, трябва да почнем да търсим повече по този въпрос и да говорим повече по този въпрос. Не толкова да напъваме нещата, колкото да размишляваме. Ето, сега ние по време на богослужението, това е размишляване. Аз ви споделям размислите на сърцето ми. Аз не ви проповядвам. Това не е точно смисъл проповед. Нали? Това е размишление. Просто ви споделям това, което сърцето ми размишлява. Тези неща, които ви ги споделям, са нещата, които Бог ми говори през деня. Докато ходя, разхождам се, движа се. Той ми ги говори тия неща и аз размишлявам върху тях. Размишлявам и после ви ги давам на вас. Така, те не са просто само извлечени като чета Библията тук.
Това са неща, които Бог в сърцето ми ги дава. Така че в тази посока искам повече да се съсредоточа, да започна да търся, за да влезнем в ново ниво. Насърчен съм много от този начин, който Бог ми показа през последните, може би, една-две години за молене, да се молим за гръбначния стълб, чрез порастване на крака и на ръце. Нали, вие сте виждали вече такива видеа. Много бързо става, много лесно става. Бог ги върши тия неща, обаче Бог ми показа този начин за молитва много ефективен. Много ефективен. Искам да ми покаже начини как да се моля не само за гръбначния стълб, ами примерно искам да ми покаже как да се моля за това, че очите на слепите да проглеждат. Как да освобода помазанието на Святи Дух, така че слепите очи да проглеждат. Как да освобода помазанието на Святи Дух, така че ушите не просто слуха да се подобрява, а абсолютно глухи уши или каквито и да са нечуващи уши, да прочуват съвършено, казвам. Как да се моля да ме научи, така че мъртвия човек да може да възкръсне. Бог може да ме научи. Той може да ни научи на това нещо. Как да се молим така, че рака да го победим? Толкова хора умират от рак. Дори християни. Как да се молим така, че рака да го побеждаваме? Как да се молим така, че всяка болест и всяка немощ да си отива? И ако започнем да разсъждаваме по този въпрос, върху стиховете, които ги знаем, стиховете за изцеление, защото като почнеш от Битие до Откровение, има много стихове за изцеление. Аз съм ги минавал, но искам да се съсредоточа повече върху тях, да размишлявам, деца вика да влязат дори в сънищата ми, дори да влязат тия стихове. Да видя наистина вътрешно духът ми да се убеди още повече в Божията изцелителна сила и дейност и желание. И ще почнем да виждаме много повече неща. И ще започнем да се учим по въпроса как да изцеляваме болните. Но като казвам как да изцеляваме болните, имам предвид не фанатизъм отново. Не фанатизъм. Не обвинение. Не дей да изповядаш това, не дей да кажеш това. Нали? Не обвинение, не фанатизъм. Не, ние сме се помолили за тебе повече, няма се молиме, само ще вярваме или други такива неща. Да режеме хората и да ги оковаваме във вериги. Не, да ги освобождаваме и да ги изцеляваме. Тоест фанатизма има вид на благочестие, но е лишен от силата и поробва хората. Това е фанатизма. Даже се казва буквата убива. Става въпрос в духа да започнем да се движим в тази посока. И с Божията помощ да направим материали за изцеление, даже ако може да направим практически курс. Поучение и след това демонстрация за това как Бог ги върши нещата. Това ще бъде прекрасно. Това ще бъде прекрасно нещо. Имам желание за това с Божията помощ да го направиме и разбира се, не може да има изцеление без силата на Святия Дух, нито без Божието Слово, нито без вяра. Така че ние трябва да се научим на вяра и днес към това, което говорихме, е вяра. Болният човек трябва да влезне в почивката на Бога. Не да е пълен с притеснения, безпокойства и така нататък, да крещи, да вика спокойно, душата ми тихо повала само на Бога. В крайна сметка, дали ще оздраве или няма да оздравея, Исус е Господ. Дали ще оздраве или няма да оздравея, Исус е моят изцелител. Дали ще оздраве или няма да оздравея, аз ще вярвам в Него, жив или мъртъв. Трябва това да е по-дълбоко от
Ако моята вяра зависи от това дали Бог ще ме изцели, аз съм нестабилен. Защото много хора, вярата им зависи. Ако Бог ме изцели или Бог изцели детето ми, аз ще вярвам. Ако Той не ме изцели или не изцели детето ми или не изцели роднината ми, аз няма да вярвам. И така, вярата зависи от външни обстоятелства. Ние трябва да вярваме независимо от това какво се случва около нас. Както Кетрин Куман казва, дали ще има изцеление в моето служение или няма да има? Аз не знам. Но едно нещо знам. Че с неговите рани ние сме изцелени. Истината, че с неговите рани ние сме изцелени, не зависи от това, дали ще има изцеление в служението ми или няма да има. Защото моята вяра не се основава на резултатите от служението. Моята вяра се основава на Божието Слово. Тя е по-дълбока. Дори да не видя нито едно изцеление, каза Кетрин Куман, аз продължавам да вярвам, че Той взе на себе си нашите немощи, понесе нашите болести и с неговите ранения сме изцелени. Ей, това е здраво. Дали ще бъдеш изцелен или не, ти трябва да вярваш до край в Господ Исус Христос. Че Той е Спасител, че Той е Изцелител, ти трябва да го вярваш. Независимо дали ще бъдеш изцелен или не. Защото нашата вяра не е основана върху външни обстоятелства. Ако ние основаваме вярата си върху това дали ще бъдем изцелени, значи ние не вярваме Словото, ние вярваме на външните неща. Но трябва да стоиме основани върху Слово. Дали съпругът ти ще се покае или няма да се покае, ако от това зависи вярата ти, ще паднеш. Ти трябва да вярваш, независимо дали той ще се покае или не. Да си с Бога, независимо дали той ще се покае или не. Иначе човек се разочарова. И точно това дявол използва. Същото като с Йов. Да докара човека до отчаяние, до разочарование и да го накара да прокълне Бога. И да се откаже от Бога. Е това е което врагът иска да направи. Но ние трябва да направим така, че независимо какво става в живота ни, Исус Христос е Господ и Неговото Слово е вечно и е верно. И тогава ти не зависиш от това какво ще стане в семейството, какво ще стане с здравето, с изцелението и така нататък. Нашето упование е отвъд този живот. И Павел казва, ако ние уповаваме на Бога само в този живот, ние сме по-укаяни от всички човеци. Сега се надявам, че звука е по-добър, отколкото беше преди. Капара форма барате. Шикара кепере форма. Капала форма марате. Шепека папа форма марате. Текара форма барате. Шепека кепера форма. Лепика, лепика, кепера форма. Капала форма марате. Тика, ферибика. Теребика, ребика пала форма марате. Капара форма. Шепика. Благодаря ти, Господи. Благодарим на Бога за всичкото това, така че молете се по този въпрос. Господ прави много хубави неща, нови неща. Очакваме хубави и нови неща от Бога в името на Исус Христос, Неговия Господ. Така че ние ще се помолим, разбира се, и за болните хора. Виждам, че има хора, които имат нужда от изцеление. Има хора, които са, нали, имат близки, които са болни. Ще се помолим за това нещо. Днеска ще трябва да свърша в 10 часа службата, защото трябва да напускам хотела тук. Така че най-късно в 10 часа българско време трябва да завърша службата и след това даже трябва да летя за Хюстън. Там ще имаме служение, тие, които са от Хюстън. Заповядайте тази неделя на богослужението. Материалите, видеята, които са от
от Америка, ще ги допълнително ще ги качвам, не съм имал възможност тук да направя това. Бог да благослови и братята и сестрите тук в Америка. Просто искам да ви кажа нещо, че съм много приятно изненадан от братята и сестрите в Америка, от любовта, от единството, което виждам, от духовния глад, който виждам, от чистотата, която виждам. Вярвам, че има напредък и ще има напредък и ще има съживление. Говоря сред българите в Америка. Вярвам, че това нещо ще го има. Просто това, което видях, ме насърчи и наистина искам това, което го видях, Бог да го направи в Европа и особено в България. Наистина тая любов и единство, което видях тук, да я има и в българската църква в България, помежду нас, служителите, да има това взаимоотношение, тази любов и този духовен глад, който виждам. Нали? И аз вярвам, че това ще даде наистина, защото любовта, Бог е любов и любовта ще изведе църквата много напред. Така че благодаря на Бога за това нещо. Остава ми малко време, по-малко от седмица. Малко служби ми остават. Мисля, че една-две служби ми остават. Две служби. И вече се прибирам в Европа с Божията помощ. И там продължаваме служението. И така, скъпи брати и сестри, това ме насърчи мене, което видях тук. Слава да бъде на Господа! Господ прави нещо с българите по света. Благодарим на Бога за това нещо. И така. Харба баши кала бабате, тифика, капара форма марате, тириби кала, фураба баши кала барате, тифика форма. Всъщност да ви кажа нещо, оказа се, че не е толкова трудно българите в Америка също да участват в нашите богослужения. Ако имате познати, кажете им за нашите богослужения. Ето, примерно, ако са в Централна Америка, богослуженията ни започват в Централна Америка, започват 12 часа на обяд в четвъртък. При тях е 12 часа на обяд. Значи от 12 до 2-3 часа след обед започват. Тук вече в тази част, примерно източната Калифорния и Лас Вегас, това е Pacific Time, тихоокеанското време, най-насам където е, най-назапад. 10 часа сутринта започва службата. Сега се започне в 10 часа сутринта. Ако има хора, които не са на работа, могат да участват на богослужението в 10 часа сутринта. Тоест, в Америка нашето богослужение, американско време, започва от 10 часа някъде на едно място, на друго място е в 11, примерно Mountain Time, планинското време. В централното време започва от 12 часа, а пък източното време, където е Майами, там Нью-Йорк, нататък, започва в 1 часа. Значи, в порядъка от 10 до 13 часа започва богослужението, което не е толкова неудобно за хора, които в четвъртък не са на работа. Ако са на работа, могат след това да отидат в YouTube да гледат богослужението. Така че, давайте им на братята и сестрите в Америка също да могат да гледат нашите богослужения. Това ще е, вярвам, благословение. И ще се молиме, да се молиме за това, за това, което Бог прави в Америка също. Не само да се молиме за България, не само да се молиме за Европа, нали? Но да се молиме и за Америка. Защото тук също имаме брата и сестри, прекрасни хора. И така. Турба баши кала бабате.
Слава на Бога. Да. Добре, когато видиш и поздрава. Шепика, фураба, калаба, бате. Слава на Бога. Добре, скъпи приятели. Сега, нека да преминем вече към молитвата.